Хеви метал! Тук сме с Милена Славова, хванахме я почти в последния момент, решихме да я интервюраме. Здрасти, Милена! Да, здрасти! Как се чувстваш днес? Много жега, бе, добре. Да, бе, ужас направо, обаче готино е, че по-нататък на време духме ветреци. Духа ли? Аз съм и разбрала още. Те питам, как се чувстваш, ще свириш на сцената след малко? Не след малко, ама още като гледам 2 часа са бая време. Ще бъде яко по-дано малко се поразходи, защото ще умра сигурно на 6-та песен. Не гледаш ли звездите, които изпълняват в момента? Не мога да стигна там, защото се изморих. Няма никакво значение. Важното е, че в момента чуваме Скиндред как изпълняват, нющят стабилно. Аз ги чувам от тук как куват яко. Какво ще поставиш тази вечер? Какво ще посвириш тази вечер? Ще има и нови парчета, ще има и стари. Новите куклата Мици ще е там. Това е много яко парче. Fire in my hair ще е. Това е още по-яко парче. Чворолино ще е. Ти знаеш ли? Да, знам, това е, дето е гаджето на куклата ми. Нали така беше? Значи определено ще се забавляваме много с Милена тази вечер. Много ти благодаря за това кратко интервю. Толкова ли беше? Аз мисля, че повече ще ме питате ли? Добре, значи може да продължим да я интервюраме. Добре, кажи нещо. Кажи нещо, да. Това ми събира. Кажи нещо за феновете, защото ще ти има във Фейсбук след малко. Така ли? Да. И феновете... Какви са тия фенове, като не са тук, седат и гледат по Фейсбук, я да идват тук бързо. Те утре ще гледат. Ако са с лаптопи в хотелите, защото вече сме в света на новите технологии. Добре. Тук градусите са 66, между другото, пълнолуние, много звезди и бира. И това, между другото, е Dodge Ram. Аз съм фен на колите, искам да го кажа съвсем. Прекрасно се чувствам в тази прекрасна голяма машина. И широко, и е готино, и сме с Милена Славова. Какво караш отзад този голям багажник? Ми карам бенда, трупове. Да. Ама свински ли? Събирам всекаки. Много се позабавлявахме с това интервю. Това между другото е най-готиното ми интервю тази вечер. Благодаря ти изключително много. Готин Гердана. Ще се видим, знаеш къде. Айде.